Здравейте, скъпи гости! Много ви благодаря, че уважихте тази прекрасна вечер. Този клавирен концерт се счита за годишен изпит на Еми Стрезова и Александър Стефанов, като Еми Стрезова ще си представи двете книги, които е написала. Тя на края на концерта ще ви разкаже за тях. Мястото, на което се състои събитието, е къщата на известния по целия свят композитор Панчо Владигеров. Нашия концерт ще започне с соната от Моцарт в до мажор, изпълнява Еми Стрезова.
Ще чуем импромтю номер 2 от Шуберт. Изпълнява Еми Стрезова.
Ще продължим пътуването в музиката към Венеция и ще чуем венецианска гондолиера номер 12 в фа диез минор от Менделсон. И сега ще прозвучи едно произведение, което всички млади хора много обичат. Това е Фернандо на прочутия състав Абба. Ще чуем Фернандо, ще ни го изпълни Еми Стрезова.
беше програмата на Еми Стрезова и настоятелството на читалище Раковски и присъжда свидетелство и грамота. И тук едно малко така че за късмет. Благодаря. С Александър Стефанов решихме, че няма как концерт да мине без произведение на Шопен. Един композитор, който е решил всички музикални проблеми на пианото. Има творчество от мазурките и ноктюрните до сонати и скерци, които са цели симфонии за пиано. Александър Асенов ще ни изпълни ноктюрн номер 2 в ми бемол мажор от Шопен.
И сега ще чуем една любима соната, лунната соната, а тя е соната номер 14 от Бетовен, първа и трета част. Изпълнява Александър Стефанов.
Настоятелството на читалище Раковски връчва на Сашко свидетелство и грамота с благодарности за участие във всички концерти през всичките тези години и за успешно представяне на музиката. На Еми и на Сашко много още по-големи, много успехи в музиката през следващите години. И сега изненадата за вечерта е представянето на книгите на Еми Стрезова. Заповядай, Еми. Така, уважаеми преподаватели, скъпи приятели и гости, искам искрено да ви благодаря за това, че сте тук и че уважихте нашия труд. За мен е огромна чест да честваме второто събитие от турнето за представяне на моите две книги на имението Розенкрец и елементите на маскарада, точно тук, в къщата музей на великия композитор Панчо Владигеров. Като не случайно ние се намираме тук. Той е, може би, един от най-видните български композитори, който е изпълняван по целия свят и дори до днес. Така че това е едно от най-красивите доказателства, че изкуството надживява своя създател и намира нов живот на всяко следващо поколение. Не бих могла да си представя по-подходяща среда, нали, катализатор, температура и налягане за среща на литературата и на музиката. Преди малко имахме възможност да се насладим на клавирни произведения, които изпълнихме аз и Александър, като те са не просто красив пролог към литературното събитие. Те са и напомняне, че различните изкуства разговарят помежду си отвъд времето. Че една мелодия може да разкаже история без думи, а една книга може да звучи като музика в съзнанието на своя читател. За мен този разговор между литературата и музиката е особено важен. Пианото е част от живота ми от години и често съм усещала как музикалната форма и литературния разказ си приличат повече, отколкото всъщност предполагаме. И в двете има ритъм, развитие, напрежение, паузи и кулминация. И в двете има търсене на хармония. Първата спирка на това литературно пътуване беше Силистра, градът на моите детски спомени и семейни корени. Днес турнето продължава в София, в дом, който пази паметта за един от най-големите творци в България. За мен тази последователност е символична, защото всяко творческо пътешествие започва от мястото, което ни е изградило, но продължава там, където се срещаме с хора, които ни вдъхновяват и които са готови да споделят любовта си към знанието, изкуството и книгите. Благодаря ви, че сте част от това пътуване от началото на моята литературна история. Никога не съм възприемала моите занимания с литературата, музиката и природните науки като отделни светове. Напротив, те непрекъснато се допълват. Биологията открива удивителното разнообразие и сложност на живота. В химията ме впечатлява начинът, по който невидими процеси създават нови форми и свойства. А в литературата намирам пространството, където въображението ми може да събере всичко това в една история. Понякога си мисля, че създаването на един роман прилича на природен процес. Както биологията, всеки организъм се развива от малка клетка, така и всяка история започва от една единствена идея. А както в химията правилното съчетание на елементите може да предизвиква очаквана реакция, така и в литературата срещата между различни герои, характери и съдби може да създаде нещо много по-голямо. Не случайно любимият ми жанр са мистерии. Те изискват наблюдателност, любопитство и способност да откриваш закономерности зад привидния хаос, качества, които стоят и в основата на научното познание. Както ученият търси причините за дадено явление, така и писателят търси скритите връзки между хората, техните избори и последствията от тях. Още като малко момиченце, преди логиката в главата ми да царуваше въображението. Спомням си как в детската градина трябваше да измислим история, а аз бях забравила напълно за тази задача. И когато отидох на така наречения конкурс и разбрах, че какво съм направила, реших да импровизирам напълно и да си измисля история на момента. Тогава измислих историята за китариста с вълшебната китара, който си легнал да спи и остави отворен прозорец. Същата вечер такива непослушни деца се появили и започнали да замерят прозореца му с камъни, за да правят бели. Всеки камък, от който оцелва струната на вълшебната китара, карал времето ту да върви назад, ту да върви напред, оставяйки децата в удивление. И така, когато времето в крайна сметка се върнало в настоящето, те решили повече никога да не правят бели.
И неочаквано за мен спечелих този конкурс. Тогава не си давах сметка, но днес си давам сметка, че това е бил първият ми урок по творчество. Че понякога историите идват не когато ги търсим, а чакат да бъдат намерени от нас. Моите романи, Имението Розенгрет и Елементите на маскарада, се родиха именно от любопитство. От въпроса «Ами ако?», който според мен стои в основата както на науката, така и на изкуството. Имението Розенгрет започна като игра между приятели, разговор, това какви герои бихме били в една мистериозна история. Постепенно играта се превърна в сюжет, сюжета в ръкопис, ръкописа в книга. Елементите на маскарада разшири този свят и ме накара да осъзная, че историите понякога сами избират да продължат. Сега ще ви прочета отказ от моята книга, 10 странички е, първата част. Надявам се да ви е интересно. «16 април. Слънцето грееше, а хълмовете бяха обсипани с зеленина и цъфнали цветчета. Пеперуди пърхаха над тях, пчели опрашваха цветовете, птици се рееха на небосвода. Беше необичайно топло за месец април. Този спокоен пейзаж беше разцепен от вития път, по който шофирах от доста време и контрастираше на сенките под очите ми и на настроението ми. Започвам разказа с клишираното описание на обстановката, защото като се замислих, с какво друго мога да започна. Аз карам колата из Стара планина и нямам много възможност да формирам по-комплексни мисли от тези. Зряла съм се съсредоточена в асфалтирания път, чак бръчки се бяха образували на челото ми. А и обстановката има важно място в историята. Натъртвам на необичайно топлото време през месец април тази година. Когато получих неочаквано покана за гости от Стефания, моя стара приятелка от гимназията, искрено се изненадах. Първо от факта, че я получих под формата на хартиено писмо, второ защото много отдавна бяхме прекъснали контакт. След завършването всеки тръгна по своя път и много не тъгувахме за раздялата ни. Нашата компания беше разединена последните години на училище заради намесата на чужди фактори и малко си бяхме на ногти. В писмото тя споменаваше за скорошната смърт на съпруга си. Беше оставил състояние, но това не правеше смъртта му по-лека за жена му. През главата ми мина идеята да й откажа, но тък му бях напуснал университета по криминалистика и се лутах като муха без глава. Животът ми беше пълен хаос, а и сигурно тя беше съкрушена след загубата. Не знаех какво да правя и се чувствах като изтощено псе. Щето за твърде некоректно да й откажа, затова реших да приема поканата и сега пътувах към имението на Стефка – Розенкрец. Потокът ми на мисли беше прекъснат от ужасния писклив глас на навигацията. Трябваше да взема някаква малка отбивка вляво между дърветата, от която започваше тънък, чакълест път и аз завих внимателно по него. Подкарах се по неравния път. Явно мъжът на Стефка не е имал пари да оправи пътя. След няколко минути дърветата оредяха и пътят навлезе в поле, заето от масивна сграда. Пред нея имаше голям паркинг с точно една кола паркирана там и аз спрях на случайно избрано място като арабин в пустиня. Нескопосано извадих куфара си от багажника и с усилие го довлякох до вратата. Отново бях прекалила с багажа. С повтене и сумтене го стоварих пред входната порта. Когато вдигнах поглед, за да намеря звънец да позвъня, ахнах. Толкова бях глъбена в себе си и разсеяна, че не забелязах колко впечатляваща всъщност е сградата. Нямаше нищо общо с българската архитектура. Беше в готически стил, сив и пълен с особени орнаменти. А пред мен се извишаваше поне 5-метрова порта, която неочаквано ме потисна. Почувствах се нищожна пред тази огромна фасада. Докато зяпах нагоре рамката на вратата с отворена уста, портата изкърца и зад нея се появи нисък мъж. Малко се сепнах. Добър ден, госпожо Цеми! Заповядайте, господарката ви очаква. Това дали не беше иконом? Стефка си имаше иконом, свой личен, собствен и крайно стереотипно изглеждаш иконом. Божичко! Мъжът взе куфара ми с леко усилие и ме поведе в имението. Интериорът беше също толкова впечатляващ, тъмни плочки и подобни на външните орнаменти. Главният коридор бе разположен на широко стълбище. Икономът го изкачи, аз след него. Той пое наляво и се спря пред една врата. Това е личната кухня на мадам. Тя ви очаква вътре, а аз ще занеса багажа до стаята ви. Благодарих му и отворих изписаната врата. Гледката, която се разкри пред мен, беше крайно любопитна. Малко помещение, пълно с кухненски пособия. Всичко беше избухнало в брашно и по всичко си личеше, че дребничката Стефка готви някакъв вид тестено изделие. Тя се беше надвесила над един плот и съсредоточено месеше тестото, а малката или лава престилка красеше тъмната обстановка. Добър ден, обадих се аз. Стефка сякаш се стресна и леко подскочи. Мъгла от брашно се пръсна навсякъде. Мале, колко ме оплаши! Изобщо не те чух, здравей! Тя се приближи. Аз, покашляйки се, пошегувах голяма си домакиня.
Тя ме прегърна и остави 2 бели отпечатъка на ръцете си върху тениската ми, но аз се престорих, че не забелязвам това. Почудих се дали само тази мини кухня изхранва чудовищно голямото имение или има главна такава. Това е личната ми кухня. Стефка сякаш прочете мислите ми. Тук си готвя спокойно, без да се пречкам на готвачите ми. Готвачи? Множествено число, значи освен иконом имаше и готвачи. С колко ли още персонал разполагаше имението? Това е интересно. Първо искам да изразя моите съболезнования. Съжалявам за Никола. Тя едва да забележимо посвърна. Благодаря ти. За поканата благодаря. И аз също, намеси се чужд глас. Двете извихме рязко вратове към вратата, откъдето дойде речта. На правата се беше подпрял човек, когото едвам разпознах. Беше нашият съученик Явор, но не приличаше на себе си. От гърчево издължено момченце се беше превърнал в солиден мъжага. Погледът му шареше из стаята, а устните му бяха разтегнати в хитра усмивка. Без контекст, положението на тази стая хич не изглежда добре. Доста количество сте изхабили. Поне $2000 бял прах. В този момент задъхан пристигна икономът. Съжалявам, госпожо, младият господин имаше покана и ми изпревари. Аз не знаех да сте канили някого освен. Благодаря ти, Петре, ще се справя сама. Икономът въздъхна и се обърна. Само ми дай поканата му, моля. Въпросният Петър извади лист хартия и го подаде. Тя го взе и го отвори, а икономът неусетно се изниза от стаята. Аз също хвърлих поглед към хартията. Писмото покана беше досущ като моето. Не съм го канила, промълви Стефка. А това какво е? Контрира Явор. И каква за Бога е тази малка кухня? Дай да го видя. Тя ми го подаде, аз го огледах внимателно. Скъпа хартия, изглежда истинско. Не съм го канила. Не знам дали си го канила, но това писмо е факт. Ехо, аз съм тук. Явор размаха ръката си между нас. Не си говорете, все едно ме няма. Ами, не би трябвало да те има тук. И какво, ще ме изгониш ли? Той направи тъжна физиономия. Стефка въздъхна. Не, ще ти приготвим стая. Тук има място колкото щеш. Дори и за мен. Забелязах, отвърна Явор. Не мога да кажа същото за паркинга обаче. Особената забележка привлече вниманието ни към малкото прозорче в стаята. Онемях. Пустият допреди 20 минути паркинг беше претъпкан с коли. Какво? Стефка разгневено свали престилката си и излезе от кухнята, а ние с Явор я последвахме. Хи-хи-хи, Явор изглеждаше доволен. Какво? И аз, Жоре! Старата шега изплува съзнанието ми. О, не ме наричай така, надявах се да сте го забравили, стена той. Никога няма да забравим, я, Жоре, намеси се Стефка и беше мой ред да се изхиля. Пак започнахте да ме нападате. Слязохме по стълбището и Стефка се закова на предпоследното стъпало пред невероятната глъчка, която я посрещна. Аз едва успях да спра без да се врежа в нея и двете да се претърхолим. Извинете, госпожо, не можах да... В лобито се бяха струпали нови гости, които заглушиха разрошения и притеснен иконом. Някои лица ми се сториха познати. Нима това бяха още стари съученици? Какво става тук, повиши тон Стефка. Новодошлите притихнаха и се взряха в домакината, сякаш е техен ангел-хранител. Стефка направи поощряващо движение да говорят. Ти кажи, обади се момиче, ти ни покани. Този глас, леко напевен, звучи като че да излага някоя философска теза. Отнеми малко време, докато загрея. То това беше Неда! Без сините и кичери коса едва ми я познах. Това гости започна като едно нещо, а сега се развива по съвсем друг начин. Не съм ви канила всички, изръмжа Стефка. Как за Бога намерихте имението? Не е трудно да се забележи огромна сграда в средата на полето, отбеляза Неда. А имаме покани с адрес, намеси се друго момиче. Лия си беше все същата. Може би никога нямаше да израсне тази прическа с бретон, но поне беше обновила очилата си, които елегантно седяха на лицето й. Ослепително сините очи се взряха в мен. Мисля, че и тя ме разпозна. Глупости! Поканих само Еми и Неда. Я някой да ми даде писмото си. Никой не прояви желание. Хайде, дай ми да видя. Тя с нежелание извади лист хартия и го подаде на домакинята. И Ем си беше останала същата. Добре де, беше по-мускулеста и погледът си задържа малко повече върху бицепса й. Стефка разгледа нейната покана и поклати глава. После се обърна към мен. Моя подпис и почерк, но кълна се, не съм я писала аз. Тя ми подхвърли листа. Тази покана беше много близка до Яворовата и моята, но хартията беше по-различна, по-тънка. Текстът даже прозираше. Какво се случва? Намеси се Явор. Не знам, Стефка вдигна рамене. Не знам. Нека останат, предложих аз, докато открием какво се е случило. Стефка присви устния, икономът я погледна с очакване. Тя отметна глава. Хубаво, вечерята се приготвя. Петре, занеси им багажите по стаите. Тя се извъртя на пети и скачи стълбището, мърморейки си нещо. Май не е доволна, обади се друго момиче. По стойката и за мечтания поглед разпознах Зари. Все още се извисяваше над всички ни по ръст. Не думай, Ем се обърна към иконома. Къде да отидем сега? Трапезарията е натам. Той безчувствено ни посочи голяма врата на същия етаж. Мерси, Явор ме разбута и се насочи с бодра крачка към вратата.
Това гости с цел разсейване от личните ми мъки се превръща се в събиране на класа от гимназията. Трябваше още тогава да ми светне, че нещо нямаше да е наред.